Здравейте в Healthy Family. Едно здраво семейство е и щастливо семейство. Всъщност, първи път, когато чух Healthy Family, ми се стори Happy Family. А какво по-хубаво това наистина в събота сутрин, да сме заедно, да се разнасят ни вкусни миризми на закуска, да планираме едно хубаво излизане навън, да потичаме и да се позабавляваме. И в крайна сметка, душата на едно семейство са децата. Те са неговия смисъл, те са най-голямата ни роля, те са най-важното в живота ни, казвам го поне от свое име, като майка на две деца. Случва се обаче понякога детето да се забави, изобщо да не се появи дълго време, да се чуе думата безплодие, да загубим парите си, вярата си, самочувствието си, себеуважението си. И това са много тежки времена за двойките. Преди известно време на сцената се появиха едни много усмихнати момиченца. Може би дами, но специално моята гостенка в момента винаги е имала усмивката на момиченце. Тя създаде една фондация «Искам бебе». И тази фондация промени отношението към безплодието, промени безверието във вяра и в крайна сметка промени закони, между другото, и създаде много деца. Представям ви Радина Велчева, моя гост. Много ми е приятно, Ради, че прие моята покана. Благодаря. За мен беше голяма отговорност да поема твоята покана, да я приема и наистина много хубаво започна с Happy Family. И действителност е така и в нашите животи, когато срещнем човека до себе си, когато се влюбваме, когато гледаме в очите и като не се получава бебето, действително спада в емоциите и във всичко това, което ни се случва, огромен. Но винаги има начин да се измъкнеш. Винаги има начин. Просто любовта е над всичко. Аз това вече до година ще стана на 50 години и все си казвам, че струвало се за тези 15-16 години толкова много човешки съдби да се променят пред очите ми. Наистина си е струвало. Просто сами се хванахме и се измъкнахме от това безверие, както каза и ти. Вие се обединихте няколко дами със сходна съдба. Да, така беше. Които по дългия път към детето са минали през всички тези фази, за които споменах. Защо решихте да и как да обърнете късмета в своя полза? Ами защото трябваше да се променят много неща, много нагласи. Не веднъж съм казвала това, че дори в момента, в който се създадохме Искам бебе, аз се обаждам на мама по телефона, казвам ми, майче, знаеш ли, така и така, направихме една фондация Искам бебе, аз ще бъда, това е 2006-2007 година, ще се появя по телевизията и ще кажа, че искам, но не мога да имам деца. И майка само, моля те, не дей. Нещо ще стане. Просто в един малък град, даже ние смятаме, че в момента, кой знае колко много са се променили обществените нагласи, но тогава беше абсолютна тема табу. Моята майка излизаше след подобни предавания, в които аз участвах, излизаше по улицата на Добрич и зад гърба се чуваше какви ли не неща за мен. Но въобще не ми е пукало, разбираш. Въобще. Просто аз знаех, че няма нищо по-достойно от това да искаш да имаш дете в живота си. Няма. И да не те е срам да го кажеш, защото никога не е твоя вина. Никога не ме е било срам. И смятам, че не само обществените нагласи, но и много неща, които ние са страшно много любов и упоритост. Преди малко, което спомена за промяна в закони, в наредби, успяхме да направим така, че към днешна дата, миналата година, празнувахме 10 години от създаването на Държавния фонд инвитро. Който се появи реално заради вашите усилия. Ще стигнем до него, но понеже има една много сладка история. Да. Тъй като думите искам бебе, да. Много често ги казваме, семейно, да. Вкъщи, ако щеш дори от малки момиченцата, люшката ни кукли, да. И казват искам така бебе. Но тази история, как е кръста на вашата фондация, е много сладка, свързана с една дама, Мечи. Да, той е буквално като приложна магия. Да, тя сега е в Гърция и следи абсолютно всичките изяви на фондацията. Има двама сина вече, инвитро, заченати. И тогава си спомням на 2005-2006 година, на поредния опит инвитро, в който сме заедно. И подават и документите да разпиша, защото подписваш един е такъв толкова много документи, когато правиш опит инвитро. И те и дават, тя лежи и тя само задрасква всичко и с големи букви. Искам бебе!
И аз съм и казвам, ти си кръстница. Вика, нищо повече няма да подписвам. Не ме карайте. Всичко съм съгласна. Искам бебе. Точка. Добре, сега ще включим една усмихната дама, Мария Джонова, към нашия разговор. Здравейте, Мария. Много ми е драго, че приехте моята покана за това да си поговорим колко е важна настройката и психиката, когато чакаме бебе. Нали така? Така, здравейте, благодаря за поканата в участието, благодаря ти, Ради. Искам бебе, това е, когато желанието е толкова силно, буквално то е магията и движението и кара нашите емоции, енергии и всичко да се втурне в това случване на бебето. Развълнувах се, аз също съм част от фондация Искам бебе и от 2008 година усилията, труда, енергията, любовта и живота са ни в това да случваме и да помагаме на двойките с репродуктивни нарушения. Пътя е труден, не винаги кратък, напротив дълъг, много изморяващ и изхабяващ, но любовта е над всичко, както казва Ради. Това ни държи и ни сплотява. И най-вече, когато имаме пространство, в което да споделяме, да разговаряме и да видим, че всъщност не е чак толкова страшно, нещата могат да... Истината е в подкрепата и любовта. Когато една двойка, мъж, жена, заедно и по-отделно биват подкрепени, нещата, т.е. чудесата се случват. Бебето се случва, когато ние работим за себе си, със себе си. Тогава случва се и магията, и чудото. Мария, имах възможността да водя 12-ти рожден ден на фондация Искам бебе и ми направи впечатление каква огромна, огромна вътрешна подкрепа имате вие. Сякаш, освен любовта на близкия, на семейството, вие се държите като една много, много сериозна и много здрава мрежа. Така е, усещането е такова на страхотна сплотеност и подкрепа, защото всички ние сме част от голямото семейство на Искам бебе. Не само, че каузата ни обединява, но ние всички в личните си животи сме минали по този път на бебето, на случването. И от 2008 година в България, благодарение на Искам бебе, съществува една национална програма, която подкрепя жените с репродуктивни нарушения. В тази програма момичетата се включват абсолютно безплатно. Тя е единствената по рода си до момента. Повече от 20 града, вече над 30 групи близо от 2008 година до момента. Ние сме невинни, работим с жените в големите градове, в малките общини. Благодарение на тази мрежа от координатори, т.е. във всеки един град и малка община има координатори на Искам бебе, които се свързват с момичетата, с семействата, с роднините, с приятелите, търсят нашата подкрепа. И така фондацията е разпознаваема, защото е част от живота на много семейства, тя е достъпна и е буквално на една ръка разстояние. Има ли така затруднение на вашата работа сега в тази все пак епидемична обстановка, която се оказа, че ще продължи повече, отколкото очакваме? В момента не можем да организираме групи и да се събираме така, както сме правили, но имаме онлайн консултации. Т.е. всеки един, всяко едно семейство, мъже и жени, заедно и по-отделно, могат да се свържат с нас по всяко време и ние да ги консултираме. Т.е. подкрепата по телефона не е за подценяване, напротив, тя е също част от този процес. Много благодаря, Мария Джонова, за експертното включване, за усмихнатата утрин, която ни подарявате. След мъничко, всъщност, тъй като Мария спомена за вашите координатори, ще се свържим с Еми Христозова, която е вашия координатор в Пловдив. Има три дечица. Но преди това искам да те попитам теб за твоите две дечица и твоето решение. Питай. Каквото искаш, питай. Да. Ти реши да знам, си, вие с твоя партньор, с когото знам, че много се обичате, че сте много сродни любовни същности, решихте да осиновите. Ами, такъв е бил нашия път. Знаеш ли, някой път аз казвам на хората, наистина както и на теб сега ти казвам, питай, аз не се притеснявам да говоря по всички въпроси, касаещи пътя, по който една жена става майка.
За мен никога не е било проблем да споделям това, както и за дъщеря ми, която вече е на 9 години и половина. Говори спокойно по темата, в зависимост, разбира се, от нейното разбиране, чисто възрастово в момента. Но в един момент вече, след 39 години и половина, защото вече на 40 бяхме подали документите си за осиновяване, след поредния опит инвитро, сигурно ще ме попиташ колко, но... Колко? Еми... Нали мога да питам? Много са. Примерно, да кажем, 8 опита. Но винаги съм казвала, че реално за всеки един човек, който иска да има дете, дори един опит инвитро може да те срине тотално. Дори един. Смисъл, бройката тук не е важна. В годините, в които аз правих моите опити инвитро, това бяха 2004, 5, 6 година, тогава нямаше нищо общо медицината с това, което е в момента. Така се случи, че много от нещата, които още като по-млада ми бяха направени като диагностика, не бяха точни, но както и да е, започнах моите опити, тръгнах по този път и в един момент видяхме, че нещата точно по този начин не се получават и моя мъж каза: продължаваме по другия начин. Той беше човека, който инициира, което знам, че е много трудно нещо за решение точно от страна на мъжете, защото в повечето случаи жените са подготвени за това, но на мъжете им е по-трудно, да приемат. Да. Но тогава моят мъж, Божидар се казва, той каза: последен опит, обещаваш, да, и подаваме документи за осиновяване. И така всъщност се случи. Даже когато отидохме да видим Иланка за първи път като бебенце, със социалните, той твърди, аз не го помня това, но той твърди, че първо на него тя се усмихнала. Това е добър повод за семейен спор. Аз си спомням Йоана за първ път, когато я видях. Тя беше с едни штури, руси, кадрици и никой не можеше да я смъкне от една сцена, която по принцип не беше точно за нея, но тя не ги виждаше така нещата. И си казах, как е възможно толкова много да си приличат Радина и Йоана. И има ли нещо в избора, в осиновителския избор и решение, което да е толкова не случайно и сякаш богоизбрано? Смятам, че точното дете, това твоето си дете, идва по супер магичен начин, но ти трябва да си подготвен за него. Тоест, чудесата се случват тогава, когато ти си готов за тях. Когато се консултират с мен двойки, които искат да тръгнат по пътя за осиновяване, първо това им казвам: вие готови ли сте? Искате ли го това дете? Ако си готов да го направиш, тогава го направи, защото не е толкова лесно и няма да дойде твоето дете. Когато си готов, сърцето ти го иска толкова много, твоето дете пристига. И аз смятам, че... Тоест, ти го привличаш, но трябва да отвориш тази пътека. Да. И това нещо се случва едновременно и с ума, и с сърцето. Наистина трябва много да го искаш. И това също се получава в момента, в който събираш документите за осиновяване. Все едно правиш опита инвитро или искаш да забременяваш, подадеш документите за осиновяване в социалните и реално... Винаги това казвам на момичетата и действа като магия. Все едно забременяваш и почваш да чакаш твоето дете. Винаги се случва така, че не винаги срока, в който очакваме да се случи осиновяването, е кратък, напротив. Много често е дълъг. Да. Да. Но една бременност също е дълга. Али? Ние трябва да сме готови да имаме търпението. Ако нямаме търпението да изчакаме точно нашето си дете, каква майка ще бъдеш после, в момента, в който наистина дойдат у дома тези прекрасни същества. Кой така, ти че, ли? Да. Така се случи и всъщност година и 2-3 месеца след това ни се обадиха за Йоана, не сме се и замисляли, както и с Симеон стана. Просто това бяха обажданията. Първо обаждане, отидохме. Нашето. Второ обаждане, нашето. Добре, а Божидар ли ти започнахте разговора за второ дете до осиновите? Ние още когато подавахме документите за Иланка, за първото ни детеце, ние бяхме написали, че искаме две деца и всъщност не си взехме документите обратно. Минахме там още една процедура и така. Оставихме ги да си отлежават и точно преди да изтекат двете години за Симо, така стана, че... Ни се обадиха. От две деца сега ще отидем към още едно. Едно историческо семейство, Нели Христозова, която има три. Тя е координатор на фондацията в Пловдив и ми се иска да станем още по-бъбриво и шумно семейство в Healthy Family тази събота. Еми, здравей! Благодаря, че се включи в Healthy Family тази събота сутрин.
Разкажи ми за историята с твоите три деца. Доколкото разбрах от Радина и от Мария, повечето от вас в Фондация Искам Бебе сте събрани точно от борбата си за бебче. Как стана при теб? Здравейте! Аз имах една дълга 12 да чуя, да науча най-хубавата новина, че ще бъда мама. Извървях един нелек път. Минах през какво ли не. Но никога не се отказах. Аз още като малко момиченце винаги съм си мечтала да имам голямо семейство. И поне три деца. Когато научих новината, че стародния начин, аз продивам деца. Но не знаех как. И така през 2008 година края срещнах Ради. И тя всъщност... Здрасти! Охо, виждаме две от момиченцата. Три. Опа, всички са наред. Здравейте, момичета! Много се радваме да ви видим. Разкошества. И аз сега подред на номерата. Их, тъмън да разберем как се казват. Добре. Да. И така един ден просто намерих телефона на Радина Велчева, свързах се с нея. Разговаряхме 24 часа, през които не спрях да плача. Разказах и всичко. Спомням си даже, че тогава майка и баща й бяха в тях на гости. И тя, че баща й бил много искал да поговори с нея, но я питал дали да й се обади по телефона. Така е отдадена на нас и на въобще и на жените, които среща по пътя си, пресен човек и обичаме. Това е излишно да го казваме. През 2010 година отидах вече, нали, в клиника Малинов при доктор Стаменов. Тогава ми беше първата среща с него. Да, обаче се скри. Идеални са. Всъщност... Много добре допълват предаването. И всъщност вече, нали, тогава си с него, вече бях спокойна, че съм на сигурното и там, където трябва да ми се случат нещата. Няколко месеца по-късно, на 11 ноември 2020, научих и боевата вещ, че ще се роди Мария. Всъщност, родната ми дъщеря. Бях извървяла пътя до сбъдването. И след нея вече живота ми тотално се преобърна. Вече знаех, че аз имам какво да кажа на други, как да имам. Какво да им кажа, за да може този нелек път. Какво им казваш, ако сега явно ти си Радина, на която някой плаче на телефона 24 часа? Какво им казваш на момичетата, защото ти си координатор за Пловдив? Какво наистина е много важно да знаят и жените, които в момента ни гледат и които имат своите притеснения, защото 145 000 двойки, това е, доколкото зная, броя на двойките с репродуктивни в проблеми в България. И тук не мога да коментирам това дали е много или малко, това са едни много, може би, тъжни двойки, притеснени двойки. Какво можем да им кажем сега? Ами, аз всеки започвам, когато, нали, ми се обади някой, аз винаги казвам до Бог от това, което ти изживяваш в момента. Изживяла съм го и аз чувствам същото, което и те по пътя. Тоест, сега съм се разбрах, нали, че ще има. Точно си мислех, че ние до такава степен сме пристрастени към това изживяване, нали, да се бориш за нечие щастие, че нищо друго не е по-хубаво от това. И всъщност ние продължаваме да се борим на техните. Казвам, че не са сами. Колко хубаво звучи. Ние сме пристрастени към това да се бориш за нечие щастие. Това имах предвид, когато усетих тази огромна енергия, която сте създали, да се борите за това щастие. Това е непобедима армия. Вие знаете ли какво, наистина?
И аз така си мисля. Като почнем да се броиме в... Имаме една вътрешна група организационна. Колко народ сме в момента активните координатори, които реално са местните лидери. За градовете са 45 човека. Тези 45 жени, майки, защото вече всички сме майки, няма някоя, която верно да не е. Да. Просто вече имаме прекрасно младо искам бебе, които сега са на по 30 години и да тръгват по нашия път. Това са хора, сбъднали мечтата си, преборили се за най-желаното, най-трудното нещо, което им се е случвало в живота и те реално наистина са непобедими. Тези хора влизат с едни такива документи при кмета на общината си и казват, трябва да направим всичко възможно, за да има помощ за двойките от нашата община. И те казват, да, ще се случи. Няма партии, няма цветове, няма такова нещо. Просто в момента в 45 града ние имаме действащи, активно действащи програми. В един град, примерно като Варна, Благоевград, Пловдив, дават 100-200 хиляди, в друг по-малък град дават по 30 хиляди. Но това е огромна помощ. Общинска помощ. Хиляди лева за инвитро процедури. Това е изключително важно да го кажем. От общините, да. Вие създадохте немислимото. От фонд, който гарантирано дава определен брой инвитро процедури, до общински пари. Тоест, това, което на времето беше не просто стигма. Знаем, ти започна с малки град, ти си да Ялова. Да, така е. Между другото, това все още продължава. Нека да кажа, че моя приятелка и се случи само преди години да го чуе. Да. Това да се направи фонд, да се гарантират определен брой инвитро процедури и да се стигне до общински пари. Как стана? Мисля, че с много добронамереност. Може би това е думата. Защото почти всеки човек в своето обкръжение, в най-близкото си обкръжение, има поне едно семейство, което не може да има деца. И това е, наистина, може в момента да говорим за пандемия с коронавируса, но за мен безплодието е пандемията в световен мащаб много отдавна. Защото това да искаш да имаш дете и да не можеш да имаш дете, е нещо, което се появи в последните, да кажем, 20-30 години. Това не го е имало преди. В момента това е една огромна болка, една огромна тъга по нещо, което го няма. Това е необяснимо. Наистина трябва да си минал през безплодието, за да знаеш как така плачеш за нещо, което го няма. Тази мъка и с тая любов към детето, което очакваш, подхождаме към всяко едно нещо. И в момента, в който търсиш партньори, било то с дарители, било то общини, било то на ниво държава, ние винаги срещаме хора, които си отварят сърцата. Просто случва се. Не мога да кажа, да, понякога има сега в една община имахме един проблем, но отиваш, говориш, разказваш, казваш, ето аз съм такъв. Не се срамувам да ти кажа, ето аз съм такъв. Има 10-15 години, мъчих се, не мога да имам деца. Може да се случи в твоето семейство, на улицата, на твоя съсед. Дай да го направим, защото хората след това ще са ти благодарни. И оня ден за Казанлък ставаше въпрос, които увеличиха между другото бюджета си за 2020 три пъти. Един малък град като Казанлък. И отваряме, влизаме в общински съвет с кметицата госпожа Николова, си говориме. 22 деца за 7 години родени. Е как няма да се радваш? В един малък град тези деца нямаше да се родат. Защото хората в малките градове нямат пари. Нямат пари, за да продължават. Но ето, този ги подкрепя, он не ги подкрепя. 22 деца и тези общински съвети се седят и казват, Боже, нали, аз имам някакво присъствие в живота на тези хора. Как няма да стане? Никой няма да ни върне. Предполагам, че все повече хора се свързват с вас. Има ли и все пак двойки, които все още имат своите притеснения? Фондация Искам Бебе стана като обществена значима организация. За мен най-значимата, когато има такъв тип проблем с фертилитет, мъжки или женски, да се обадят на вас. И все пак, остават ли извън вашия обсег семейство? Остават ли някъде тъжни хора, които не смеят да направят крачката? За съжаление, да. Остават такива. Затова и благодарим и на медиите, защото наистина от 15 години
винаги, когато се изправя да говоря пред медиите, казвам благодарение на тях. Реално, наистина на медиите се случи това, те да ни намират и да имат доверие в нас. Но остават хора, които много ги е срам да говорят по темата и се сещат да ни се обадят. И сега малко ще съм назидателна към тези семейства и особено към жените. На 40-45 години тогава се сеща да ни се обадят. И винаги казвам, мили дами, ако сте на 35 години, нещата ще ви се решат в рамките на 2-3 години. Ако вече сте на 45 години, ще стане много трудно. Затова какво е притеснение? От какво се притесняват от това да кажете, помогнете? Защото в момента клиниките за асистирана репродукция са препълнени с жени над 40 години. Тогава вече бебето е много трудно. Трябва да е на време и на финала, може би и от тези две красавици, които виждаме там, Еми и от Ради. Кажете откъде идва смеха във вашата къща, да завършим с смях. Какви са вашите най-смешни моменти в къщи? Здрасти, Андрея! Андрея, кажи какви бели прави, каква беля направи последно днеска ти? Какво? Андрея, тя е постоянно сърди. Ита за нещо тази вечер, не знам как не е. Щото е да, по телевизията. Да. Да, а пък иначе, моите най-ги са покрай децата. Всеки ден казват нещо ново. Здрасти! Просто ще говорим за киндър. Да. Винаги има нещо ново. Думичка, нова реплика, нова беля. И всичко е много хубаво. Всичко е много хубаво и ние го оценяваме дълбоко и точно за това много ни е истинска борбата за тези семейства, които все още нямат деца. Просто защото сме изпитали и се опитваме да пренесем частица от нашия хаос в домовете им. Много ти благодаря, Еми. Ради, финала от теб. Винаги съм казвала, че семействата, които искат да имат деца, са обречени на щастие. Вярвам в това нещо, защото когато много-много силно искаш, няма как да не се случи в дома ти. Бъдете обречени на щастие и вие, дано сме го пръснали във вашия дом. Всяка събота и неделя от 10 часа Healthy Family по код Health.